Здравей! Отивам на обяд с мама, за да поговорим и да й разкажа какво се случва. Тя е най-добрата ми приятелка и говоря с нея за всичко. Как си? Радвам се, че ще прекарам време с теб. И аз. Сами. Седмицата беше гадна. Шон и Алиша имат проблеми и наскоро разбрахме кръвната група на Куентин, което подсказва, че Тайлър е биологичният му баща. Шон много се разстрои. С Тайлър го изговориха, но всички са напрегнати. Как са мъжете? Имаше малко драма. И какво става? Ако искаш да споделиш. Отидохме с Куентин на доктор. Той ни каза, че Куентин е нулева отрицателна, Добре. която е кръвната група на Тайлър. Добре. И Шон заключи, че това значи, че Тайлър е биологичният баща, защото са една и съща група. Добре. Знам колко им беше важно да не знаят това. И това, че са разбрали, а не са искали, о Боже, просто ми става мъчно за тях. И само защото Тайлър е същата група, откъде сте сигурни, че... Шон провери. Не помня много за кръвните групи от медицинското училище, но нулевата е универсалната кръвна група. Никой ли не провери дали 2 бета правят нулева? Той какво? Аз не. Мама е учила медицина и знае доста за кръвните групи, но не се сетих да я питам, а и не съм проверявала. Просто не исках да знам нищо. Не ми е хрумвало, че Шон може да греши за нещо толкова важно. Може ли да ти прочета? Искам ли да го чуя? Да. Стига. Родители с кръвна група Б могат да имат дете с нулева или Б група. Боже! Да, проблемът е решен. Знаеш ли колко сълзи изплаках? Просто питай майка си. Боже! Мъжете не струват. Не знам как се е заблудил Шон. На мама й отне секунди да потърси онлайн и да намери отговора. Не знам как е търсил той, но за пръв път се радвам, че греши. Какво ще правиш с това? Трябва да им кажа. Да, после ми разкажи. Да те включа ли онлайн? Не. Да ги повикам ли тук? Не. Това е твоят момент. Не знам дали го искам. Нервно ми е да го кажа на другите. Нямам идея какви реакции да очаквам. Не знам дали Тайлър ще е разочарован, но не искам да има дразги между мъжете. Добра работа, продължавай. Не схващаш сарказма. Шон така комуникира. Те доста си приличат по характер. Не, аз използвам сарказъм и цитати от филми. Лекс и Крис са полигамна двойка, която срещнахме онлайн преди 2 години и семействата ни се сближиха. Ей, Крис, колелото на Дилан е там, ако иска да кара. Не знаем дали е карал преди. Ами ще разберем, нека кара. Защо не? В града са за уикенда и искаме да прекараме време заедно. Къде ти отиде бутушът, мамо? Мисля да им обясня какво намерихме с мама относно кръвната група на Куентин веднага, щом останем сами. Трябва да ти дам всички шапки, които му умаляха. Да, тя е малка. Мисля, че с Лекс можем да сме повече от приятелки, но не сме пробвали. Истината е, че винаги ме е привличала, още откакто я видяха, когато се видяхме на живо. Определено имаше химия. Много бързо се сприятелихме и приятелството ни прерасна във връзка. И то много силна. Ето, тате, подръж я, докато я съблека. В полигамията има най-различни посоки на връзките. Лекс и Крис са били в тройка преди това, където и двамата са били с един и същ човек едновременно. Бебче, чакай, спокойно, изваждам го. Аз съм Лекс, Алексис. Аз съм Крис, Кристофър. И да, нейн съпруг съм. Така ли? Шегува се. Да, кой ден сме?
Полигамни сме от 5 години. Имали сме 2 дългосрочни връзки като тройка и мисля, че не се получаваше, защото те винаги харесват него повече от мен. Той е прекалено готин си, искат теб. Трябва да играем с лампите ли? Да. Не играем с тях. Как вървят нещата между теб и Крис? Имаме трудности. Искаме да излизаме с други. Но ми е малко притеснено. Страх ме е, защото не го правим заедно. Как беше за вас, когато за първи път позволихте на половинката ви да се вижда с друг човек без ваше участие? Като го правите по-отделно, ще се сблъскате с куп нови несигурности, които не сте изпитвали досега. Това е процес на нагаждане и е трудно от начало, докато свикнеш. Никой от нас не е бил в такава връзка преди и всички се опитваме да свикнем. Беше много трудно от начало. Така е. Сега, когато Лекс и Крис са отворени за срещи по-отделно, естествено чудя се какво ли ще да сме заедно, но е страшно да си представя да имам чувства към някой друг. Не искам партньорите ми да решат, че не задоволявам нуждите ми. Така че, колкото и да ми се иска да пробвам такава връзка, не знам как ще реагира четворката и не съм готова да говоря за това. Отне ми време да открия доколко мога да понасям да слушам за физическата интимност на партньора. Научих от самото начало, че не мога да слушам детайли. Разбирам, че на другите не им пречи, но на мен ми е неприятно. Не го понасям. Да. С Шон не сме в добри отношения напоследък. Нарани ме, че не уважи границата ми да не слушам интимни детайли. Не само за него и тея, но и за връзките на други хора. Започвам да сравнявам връзката си с техните, което не е здравословно. И като чувам всички тези неща и като знам, че с партньора ми имаме проблеми с интимността, е като да слагаш сол в раната и боли още повече. Случват се и други неща. И се притеснявам, че може би няма да можем да се върнем там, където бяхме и не знам как да стигна до там. Какво искаш? Не съм идвала преди. Нито пък аз. Лекс и Крис са ни на гости. Те са приятели, мама гледа децата, за да кажа на всички, че търсенето на Шон е грешно и всъщност може той или Тайлър да е баща на Куентин. Това е много добро. На първата ни среща ядохме сладолед. С половината ми са квартиранти. Имам да споделя нещо. Добре. Тревожиш ме. Ще го кажеш ли? Тайлър може да не е биологичният баща на Куентин. Мама ми помогна да направя разследване и във всеки случай, дали с теб или Тайлър, Куентин може да е група Б или нулева. Добре, ти какво написа? Знам, че не обичаш да грешиш. Мисля, че те говори глупости. Лично проверих. Какво написа? Възможности при родители и група Б. И те са или Б, или нулева. Дори и двамата да са Б. Вярно е. Това е първото, което излиза. Преди не излизаше. Шон, ти как се обърка преди? Като търсих, аз написах моята кръвна група Б и на Куентин нулева и излезе, че не е възможно, че няма как. И го приех, но се оказа, че може. Не знам какво съм търсил, но да. Трябва да се науча да търся по-добре. Никога не ме е бивало. Добре ли си? Чувстваш ли разочарование?
Ами, той прилича на мен. Правил съм секс с тея. Пак може да е мое биологично дете, но няма голямо значение. Хубаво е, че като ни питат, знаете ли кой е бащата, пак може да казваме всъщност не. Не знаем. Изобщо. Една част от мен иска да каже какво правиш, Шон. Обвини ме, че разкрих групата на сина ни, но в същото време тази ситуация ни помогна да разберем къде се нуждаем от подобрение в отношенията ни. Надявам се това да е повратната точка и да станем по-добри. Може би, ако беше говорил с мен, когато се случи, можеше да проверим заедно и щях да ти помогна да намерим отговора. Да, бях с Шон, когато получи съобщението, но не каза нищо. Когато разбрах, че той е проверил и е потвърдил, че Тайлър е биологичният баща, не ми мина през ума да проверя и аз, защото той беше проверил и дори не ми хрумна, че трябва да го направя и аз. За по-сигурно. Иска ми се Шон да беше дошъл при мен. Можеше да си спестим цялата драма. Не мисля, че Шон просто ще започне да ми споделя, защото той не е такъв. Ако искам нещо да се промени, ще трябва да говоря с него, макар че това ме ужасява. Еха! Ей! Какво правиш? Ето. Здрасти. Здравей! Как си? Усещам дистанция между Шон и мен и ми е мъчно за развитието на връзката ни. Нищо няма да се промени, ако не знае как се чувствам аз от всичко това. И си мисля, че трябва да говоря с него и да видя дали иска да работим над това, защото не изглежда така. Исках да поговорим за чувства. Добре. Мисля, че трябва. Добре. Струва ми се, че сме се отдалечили напоследък. Имахме неразбирателство покрай баща ми. Това е постоянен проблем между нас. Проблем е заради това как те кара да се чувстваш. Не мисля, че случващото се е редно и няма да си мълча. Искам да видиш и другата страна. Знам, но понякога твоето ниво на искреност не е това, от което се нуждая. Но какво искаш? Успокоение? Не ми пука дали мислиш, че е редно. Искам да ме успокоиш и да ме накараш да се чувствам по-добре. Това исках. Но просто искам да обръщаш внимание на моята гледна точка, когато не съм съгласна с нещо, да зачиташ границите ми, когато казвам, че не искам да слушам за интимността ти с тея, а ти малко се хвалиш с това. Ясно. Аз просто го приех като информация за прегледа. Беше доста неловко. Като знаем, че Тея и Шон са правили секс, а аз и той не сме го правили отдавна, започвам да се сравнявам с тях. Липсата на интимност с Шон ме кара да си мисля, че има проблем във връзката ни. Не го привличам ли? Какво не ми е наред? С какво го дразня? Относно това, ако почувстваш нещо, сподели го с мен. Не искам да те натъжавам. Мислиш ли, че нарочно не ми каза за чувствата ти относно ДНК теста? Не, честно казано, не знам. Може би писах на Тея, защото тя можеше да се развика на Тейлър. Не знам. Да, неприятно ми е да чуя, че си писал на нея, а не си говорил с мен. Обикновено споделям с Тея, защото ми е съпруга. Заедно сме вече 9 години. Лесно е, с нея съм свикнал. Разбирам какво казва Алиша. Сигурно е ужасно партньорът ти да ходи другаде, когато се чувства наранен или уязвим, а искаш ти да си до него. Понякога се чувствам сякаш трябва да внимавам покрай Алиша. Не мога изцяло да й се разкрия, защото ако кажа нещо грешно, може да я обидя. Но не бях наясно, че от това толкова я боли. Не е било нарочно. Не е нарочно. Просто подсъзнателно не съм твой човек.
Обичам те. Нямаше да съм тук и да говоря за това с теб, ако не беше някой, който искам в живота си. Не, те е номер 1, а ти номер 2. И двете сте най-важните хора в живота ми. В полигамията е важно да не фаворитизираш партньор. Можеш да ги обичаш различно, но и двете са ми партньорки. Трябва да внимавам. Аз не мисля, че сме същите, каквито бяхме. Не трябва да сме същите, каквито сме били. И не мисля, че връзката ни е каквато беше. Сякаш сме се отдалечили един от друг. Искаш ли да работим над това? Да, стига ти да искаш. Разбира се, че искам, но вероятно няма да е каквото е било. Това не значи, че нищо няма да е същото. Имаме много неща, върху които да работим и е притеснително колко сме далеч от целта. Определено, този разговор беше добро начало, но е само това – начало. Да започнем с последната ни среща. Добре, ще го измисля. Добре. Не. Това е нашата любов.